беше трудно в финансовата камера? Ще трябва да се мисли в цифри? Да, от една страна. От една страна. Добре. Това, че трябва да се познава доста добре финансовите и счетоводни терминология и начин на управление на процесите, защото иначе цялото ни време на неспециалистите отиде в това да се ориентираме в разликите между това, което ние си представяме като разходи, разбирайте да ни баеш служова и плащаш, това са разходите наистина и какво са паричните потоци и разни други. Добре. Всъщност, когато става въпрос за нефинансисти, обикновено срещата с финанси, макар и в доста по-опростена форма, каквато вярвам в финансовата канала, обикновено е действително вълнуващо. Да, така че това е нормално. Нормално. Просто нефинансистите, в това число и аз, тъй като аз съм нефинансист, среща с цифри, сметки и терминология действително е интересна. Въпросът ми следващите, освен терминологията, във връзка с вашите идеи, как ви се стори канавата. Тоест, лесно ли беше да разберете кое от вашите идеи, как трябва да се отнесе в финансовия модел? При мен беше трудно, защото мога да се представя проекта да не цели печалба и толкова да си отчетеш наистина разходите, но сега трябва да имаш някакви приходи, за да стане устойчив. Точно когато не си планирал приходи е много трудно да... Не знам, просто на мен това беше трудно да се обмисля как може, примерно, благословителното даване на лекции или каквото е, да се отнесе като приход по някакъв начин. Не знам, още не мога да си го изясня толкова просто. Да, този въпрос, аз, понеже на български не съм толкова запозната, но на английски се казва in-kind contribution. In-kind. Kind като мил, виждате? In-kind contribution, т.е. тогава, когато имаш партньор, който не ти дава пари, но ти дава друг вид ресурси, които служат за това ти да можеш да действаш. Това ли е, което имаш пари? Да. Тоест, партньор вместо да дава пари, ти праща човек, който говори, обучава хората. Само в случай не е така, защото ние ще трябва да бъдем лекторите, пък с партньорите не знам. В такъв случай имаш ли спонсори, които дават пари за това, че... Все още не. Но може би, да, в смисъл, според мен там трябва да горе-долу се изчисти така да го формулирам като финансово. Да. Значи, финансовия модел не задължително е с цел печалба. Дори когато имаме финансов модел, който е с цел да си покриваме приходите, на английски се казва cost recovery model. Cost recovery, т.е. гледам да си покрия приходите, а не да печеля. Покриването на приходите може да влезе и нашата собствена заплата, ако ние отдаваме цялото си време на този проект. Нали, тогава ние също сме разход. Извинявайте, се покриваме разходите, беше cost recovery. Ние също сме разход. В този смисъл трябва да има приход, който да покрива това, че ние занимаваме с това, защото алтернативата ние да отидем да работим някъде, да вземем пари. Така че дори когато имаме модел, при който целта ни да си покриеме приходите, покриеме разходите, дори тогава ние трябва да отчетем, дори тогава ние трябва да отчетем как ще покрием тези разходи. Тоест, имаме харчен пари за това, трето, пето, но как покриваме тези разходи? Вариант едно, търсим спонсор или донор, или спонсори или донори, които виждат смисъл в това да финансират нашето начинание и реално те покриват тези разходи. Или вариант Б, предоставяме услуга на нашите клиенти, дори тази услуга да бъде на ниска цена, така че тя да бъде максимално достъпна, все пак това да има ефект на това да ни покрива разходите. Нали, защото модела, в който ние правим чудесни неща, приходи от никъде не идват, нито от тип клиенти, ползватели, нито от донори, нито от спонсори, нали, рано или късно това не е устойчива иновация. Нали? Затова говорим за устойчива иновация, как тя да остане жива във времето. И всъщност финансовия въпрос е доста критичен.
Тоест една идея, ако не може да си я представите като финансова сметка, нали, помислете дали да тръгвате да я правите, докато не сте наясно какво точно ще стане, поне да имате някакви предположения, колкото и да са диви предположения, все пак да са някакви предположения. Това беше проблема с инвестяването, защото проектът всъщност предвижда създаване на един модел, който трябва да се вмени в съществуваща общинска безпредметност. И реализацията на самия проект е доста скъпа, но създаването на организация, която да го направи, да го менеджира, е доста економично. Но може да се реализира с дарителски средства или спонсорски, които да било смисъл, че става за 300 лева. Да регистрираш. А скъпата част какво е? Скъпата част е да се създаде материална база, в която изисква цял ден на детската градина и да се обучи персонал, който е определен. Така. Проблемът при мен беше, че аз не мога да направя стандартно инвестяване на този проект, защото реализацията му е свързана вече с организиране на търгове за изпълнители, които да извършат ремонт на материални бази и нататък. Всъщност това не може да бъде този проект. Имам някаква съвсем друга представа. Тя наистина би могло да бъде по-малко, би могло да бъде доста повече. Да. И това е на това степен. Въпросът ми е следния. Ако или когато тръгнеш да реализираш този проект, ти какво ще направиш, за да разбереш колко са тези разходи? Точно това е проблема, че аз на първо четене, всъщност най-спешното нещо, най-важното нещо, което трябва да финансирам, е да се разработи проект, музейски, архитектурен и финансов. За това нещо знам колко ще струва. Това нещо ще струва точно определена сума, която я знам. Да. Там нататък вече няма. Зависи от проекта, колко ще струва цялостната реализация. Мисля, че не зависи само от проекта. Зависи от изпълнителите, които евентуално ще се явят. Да. Окей, мисля, че разбрах въпроса. Нека да отговоря, за да видим дали правилно съм го разбрала. За целите на иновация в действие, това, което вие правите, в голяма степен са хипотези. Тоест, освен от тези от вас, които вече не реализират в една или друга форма своите идеи. Тоест, вие имате хипотеза за мандала, хипотеза за бизнес модел, хипотеза за финансов модел. В този смисъл, това, което ти имаш като груба оценка, това е нещо, което трябва да влезе в твоята финансова канава сега. Но е ясно, че една идея в процеса на реализация, нали, тя с всяка стъпка става все по-ясна и по-ясна. И всъщност тези инструменти, които ние ви представяме, те не са за да ги направите веднъж, да ги закачите на стената и да кажете, ето направих. Не, напротив. Това са инструменти, които с всяка стъпка, с всяко ново поръче информация, която вие разбирате или пък потвърждавате с реални изпълнители или реални клиенти, нали, следва да актуализирате. И по този начин обаче може да държите поглед върху всичко. Така че, когато минеш на стъпка архитектурен проект, когато събереш оферти от изпълнители, тогава стъпка по стъпка ти ще верифицираш тази сума, тя може да стане по-малка или по-голяма. Но за целите на сегашния момент ти я пишеш такава, каквато очакваш да бъде. Виждаш дали ти се връзва сметката. Когато получиш по-актуална цифра, отново виждаш дали ти се връзва сметката. Нали? Това е смисъл на инструментите. Ясно, защото този проект беше разработен така, че не може да се разделя на етапи и на етапи да се търси както финансирането, така и да се извършва реализацията, защото характерът му е такъв, че е по-трудно да се намерят на 120 000 лева за така е, да. Извинявай, че те прекъсвам, но приходите биха ли идвали, т.е. на първи етап направена на разходи, продукта, който ти ще направиш срещу тези разходи, той продаваем ли е? Т.е. може да имаш приходи на първи етап, с които да си изплатиш първата инвестиция и след това да търсиш възможност за втора. Чисто теоретично, да, макар че в случая не говорим точно за продажба. Тоест, заверяването на този проект в общината ще го направи легитимен валиден и ще даде възможност за продължаването му, Аз говоря наистина за приходна част. Тоест
защото когато го завериш в общината, това ти дава право да го реализираш, но ти си дал едни пари. Или ще дадеш едни пари и сега, почти веднага. И въпросът е, преди да пристъпиш към втора фаза, има ли приходи, които да покрият инвестицията в първата? Идеята на приходите е всичко да се случи с донорски пари. С донорски пари. Да, в смисъл на първия етап. Окей, това също е приход. При наличие на архитектурен проект одобрен, вече има много голяма възможност да се търсят инвестиции. Да. Това също е приход. Тоест, когато говорим за приход, дали това ще бъдат крайните потребители на вашия проект, ако има такива, дали това ще бъдат спонсори, които ще дадат някакви пари срещу някаква стойност, нали, да им се носи славата най-често. Спонсорите дават пари. Или пък за да има достъп до кадри, това също е причина на спонсорите да дават пари, или това са донорски пари. Било то дарение от организации, било то по европейски проекти, които дават донорски пари. Това все са приходи. Така че това все е нещо, което, нали, седи срещу вашите направени разходи. Така че понякога в приходната част на финансовата канава може да сложите действително приходи от потребителите, крайните клиенти, но понякога казват, аз ще намеря 2 компании, те ще ми дадат по 2000 лева и така ще имам 4000 лева приход. Окей, това ще е безплатно за потребителите, но аз имам два пъти по 2000 лева, които ще намеря от, нали, донори. Тогава в канавата на бизнес модела те ви стоят при човечето. Нали, защото те дават пари. Ако си спомняте, човечето даваше пари, пък двете халкички вземат пари. Като партньори. Да. Добре, дали успях да отговоря на въпрос като един нефинансист? Добре. Други въпроси и коментари? Как ви се видя последната сесия за иновативни бизнес модели на Антоанета? Много интересно. Добре. След това малко си младенче да се върнем на средата. Добре, с какво ви хареса Антоанета Софич? Много ми хареса, че дори това, което прави, съответно да много практични съвети за Добре. За днес въпроси, очаквания, коментари? Да видим. Добре, тогава ще започна с една лоша и една добра новина. Лошата новина е, че гостговорителят за днес е много болен. И вчера ми пусна имейл, за да ми потвърди участието си, но днес в късния предобед ми се обади и каза, че няма шанс. Изключително много се извини и време, за което ние просто не можахме да реагираме, за да можем да поканим друг човек, който бъде гостговорител днес. Така че с Георги Камов от Next Door ще търсим други поводи да ви срещнем. Георги Камов има ли нещо с Николайка? Не мога да кажа конкретно. Освен фамилията, на която е очевидно, не мога да кажа конкретно. Това е лоша новина за днес. Добрата новина е, че това ще ни позволи да работим малко повече по вашите идеи. Така че се надявам за това да бъдете по-подготвени за подготовката на вашите проекти. Така че ще използвам времето целесъобразно. Така, каква е темата за днес? Всъщност за днес имаме 2 теми. Едната тема е свързана с последната точка от вашия потенциален проект или последната критична точка, която според нас е важна, за това да бъде реализирано едно ново начинание, включително една устойчива иновация. И това е плана за действие. Така че това е първата ни тема за днес. В рамките на тази тема ще работим заедно, както е обикновено. След това ще поговорим за проектите и наградите. За третата фаза на иновация на действие, която започва практически след днешната ни среща. Така че ще влезем в детайли за това какви са наградите, кой оценява вашите проекти, как трябва да изглежда вашите проекти, какъв е срокът, в който трябва да ги предадете и всички тези подробности. И в края на срещата ни аз ще потърся вашата обратна връзка за работилницата. Какво оценявате като полезно, важно за вас, какво е това, което ви е харесало и добавило стойност, кои са нещата, които смятате, че могат да бъдат направени по-добре. И също така ще имам удоволствието да
ви връча сертификатите за това, че сте били част от револютивната реновация в действие. Това е програмата за днес. Okay? Оставяме се говорката всеки момент да може да ме прекъснете за въпроси и коментари, нали? Добре. И така. План за действие. Каквото и да сте правили до тук, в работилницата или паралелно на нея, за това да развиете вашите иновативни идеи, това е било план. Тоест, това е материализация на вашата визия, превръщането и в конкретни модели, конкретни заявки за това как ще работи вашата инициатива. Когато обаче се събудите един ден сутринта и си кажете, ето това е първият ден, в който аз започвам да реализирам моята инициатива, добре би било да имате много ясен план с конкретни стъпки, стъпка по стъпка, как да направите, как да реализирате, така че не просто да решите какво ще правите днес, а да имате много ясна визия какво ще правите първата седмица, първия месец, за да можете бързо и консистентно, систематично да напреднете във вашите действия. Затова, макар и проектите да са със статут на стартиращи, много често, когато сме работили с стартиращи предприемачи, те питат, добре, да, аз съм стартъп, защо ми е план? Планът всъщност цели вие да не губите фокус, да сте имали момент, в който да сте мислили достатъчно, след което 80% от вашите усилия да бъдат съсредоточени в действие. В работилниците на Бизнес институт имаме един много любим разговорител на Светла Несторова, която е изпълнителен директор на Бонустрат живот. И когато тя разказва какво се е случило, когато тя е влязла в тази компания, тя много ясно показа. Ние дълго мислихме и планирахме. В рамките на, не си спомням точно, да кажем 6-8 месеца. Каза, бяхме изпланили всичко до възможно най-древния детайл. Дори знаехме какви ще бъдат обявите ни за работа, когато тръгнем да набираме търговски агенти, как точно ще ги интервюираме, как точно ще ги обучаваме до най-малкия детайл. След което започна големия екшън. И в големия екшън нямаше време за мислене. Така че, когато започнете нова инициатива и влезете в големия екшън, то винаги е така. Когато стартираш нещо ново, нашата метафора е, че все едно скачаш високо. Губиш пълен контрол над ситуацията. С други думи казвам, влезеш в екшъна и тогава наистина нямаш много време за мислене. Затова нашия апел към вас е, преди да сте се скочили от скалата, да сте в свободен полет, отделете време да помислите какво точно как ще направите, за да можете максимално ефективно във времето, максимално фокусирани в това, което правите. Със сигурност това, което ще ви се случи, ще бъде къде по-малко, бих казала повече, различно от това, което сте планирали. Тоест, това трябва да сте абсолютно наясни и въобще плановете, не си спомням кой мъдър мъж, мисля, че беше казал, че планът е нищо, планирането е всичко. Да, благодаря ти. Така че не е въпроса в това, че имате план и ако не го спазвате, какво стана, нещо се щупи. Напротив, това е най-нормалното нещо, което може да ви се случи. Но самия факт, че вие сте минали през етапа на планирането, сте помислили на нещата тогава, когато започват да се случват неща различни от планираните, вие сте извършили една доза мислене и осъзнаване, която ви дава възможност много ясно да разберете и какво това. Тоест, когато се случват по различен начин нещата, как това различно, всяко едно различно нещо се отразява върху всички останали неща. Защо е това? Защото вие сте отдели време да мислите и да осъзнавате, преди да се хвалите в екшън. Така че това е от нас като, мотивационна част на това защо ви насърчаваме да планирате и какъв е смисъл от плана. И така, по отношение на плана за действие, фокуса върху това, което ще ви представя, именно в разбиването на вашите модели, вашите канали в конкретни последователни стъпки. И свързването на тези стъпки, защото те са в различни области, разбира се, свързването им помежду им, така че вие да правите
постъпателни движения напред като цяло за вашата инициатива. Нали, а не да се гмурнете са донори, примерно, а пък то се оказва, че нали, продуктът трябва още малко да се понаправи, ама то кога да стане като нали, ние сме се метнали в едната битка, затова да навържем всички дейности, които са свързани. По тази тема аз имам само един единствен слайд, който е с няколко въпроса. Като тези въпроси ние нямаме претенции, че са всички. Всяка идея е много специфична и за всяка идея със сигурност има въпроси и области, които трябва да се доразвият. Това, което обаче ние смеем да заявим пред вас, че това са въпроси, които ви насърчаваме силно задължително да си зададете. Задължително да си зададете. И съответно да планирате във времето конкретните стъпки за тях. Ето го и моят единствен слайд. Надявам се, че се чете добре. Сега ще минем по всеки един от въпросите, за да ви кажа малко по-конкретно какво ние влагаме в него. След което, по познатия начин, разделение на работни групи, вие ще имате възможност да поработите с този план. И за една от вашите идеи, аз дори бих ви насърчила първо да скицирате бизнес модел, т.е. как би работила тази идея, защото след това ще ви е много по-лесно да извадите план за действие за тази идея. Като както обикновено собственика на идеята е основният генератор на информация, отговори на въпросите, а неговите са екипници или са отборници, са в ролята на спаринг. Тоест, а защо така смяташ? А дали не е добре по друг начин? И за да можете ви да бъдете добри спаринг партньори, затова е добре да имате и описана канава, защото иначе много трудно може да бъдете спаринг, като нямате информация. Ние досадници ги наричаме. Досадници ли ги наричате спаринг партньори? Така, с предприемачите е така. Едно неприятно жужжение около ушите и по-говорят другите. Добре. Тогава нека да се фокусираме върху тези конкретни въпроси, за да можем да преминем към конкретната работа. Първият въпрос, както виждате, е свързан с стойността, която генерира вашата иновативна идея. Тоест, извинявайте, на езика... Благодаря. На езика на канавата на бизнес модела, това е сърцето на бизнес модела. Там най-често вие описвате, освен стойността, която бихте дали на своите потребители, как би изглеждал вашия продукт. Така че тук помислете за това, какъв би бил вашия продукт в първия момент, когато го представяте на пазара. Като казвам пазар, няма значение дали е for profit или non-for profit. Не винаги имаш някой, който ти е клиент и който ползва твоята стойност. Така че това е, което влагам. Тук коментара, който мога да дам, е взаимстван от една методология на преподавателя в Станфордския университет Стив Бланк, която се нарича Customer Development. И това, което той така силно насърчава, е да започваме с минимален жизнеспособен продукт. Тоест, на първа крачка да не се юрваме да правим всички екстри, които някога сме си намечтали за нашата иновативна идея. Напротив, да се фокусираме върху минималния набор от характеристики, но все пак това да бъде завършен продукт. Тоест, когато ние го представим пред нашите потребители, те да кажат, аз виждам стойност в това. Но в същото време да не сме се гмурнали в това да правим много неща по две причини. Първо, това ще ни вземе много време и пари. И второ, преди да сме се представили на пазара, ние все още имаме хипотези за нашия продукт. Тоест пазара винаги, не знам, друг мъдър мъж най-вероятно, е казал, че нито един продукт не издържа на 100% теста среща с пазара. Нито един продукт. Дори перфектни премисления, дори на най-талантливата мултинационална компания. Така че, когато говорим за стойността, помислете в първия момент какъв би бил минималният продукт, с който бихте се представили. След колко време ще направите следващата крачка, нали? И ще добавите още характеристики, още възможности във вашия продукт. Ако е детски център, първо ще започнем само с какви си занимания. На третия месец ще добавим още партньори с какви си занимания. Конкретен пример за една от идеите, която вие имате.
Така че това е въпрос номер 1. Въпроси. Ясно ли каква е вашата задача? Какво има предвид под стойност? Okay? Добре. Въпрос номер 2. И той е свързан с една от областите на мандалата, ако си спомняте. Това отново е свързано с Customer Development. Имате ли възможност да направите тест? Имате ли възможност да направите прототип, модел, нещо малко? Нещо, което може би в него все още не сте вложили всички усилия, за да го направите истинско, но то ще маркира това, което ще бъде продукта. Ще ви дам пример с една българска компания, която се казва Рока Кока. Не знам дали познавате. Те правят ръчно рисувани кецове. Стани Милев, който е всъщност мисля, че финансира девойките от Рока Кока, но така да част от тази компания, той ни разказа следната история. Каза, за да разберем дали въобще тая работа ще върви. Купихме 2, 3, 5, нещо този сорт, чифта китайски бели кетски от илиенци. И бяхме абсолютно сигурни, че няма да издържат дълго ходене. Но въпросът беше да видим дали въобще ще работи модел. Нали? Нарисувахме ги и ги пуснахме да видим дали ще ги продадем. Продадохме ги много бързо и успешно. След не много време